Казвам се Атанас Аврамов от Национален спортен клуб Олимп. Развивам плуване за здраве, плуване за високо спортно майсторство и плуване за възраст. Най-важните умения и качества, които децата придобиват от тренировъчния процес са отговорност, трудолюбие, дисциплина, любов към спорта, самостоятелност, винаги да преследват и постигат своите цели. Целите, които се поставят при детската възраст, са изграждането на правилни навици, като образователна дейност, правилно хранене, хигиенни навици, също така отношение към тренировъчния процес, треньори и родители. Извън басейна, освен добри състезатели, се опитваме да изграждаме децата като характери, самостоятелни и успешни личности, които един ден да могат да побеждават най-добрия съперник, именно самите себе си. Когато работиш в Национален спортен клуб Олимп, си заобиколен от хора, борещи с постоянство и желание за същите цели като твоите. По този начин се чувстваш уверен и мотивиран да продължаваш напред.